Дебора. Ами проблемът е, че ще видите днес, докато му Дебора. Моля! Ти му да си. Аре бе, Дебора, изправи се да отговаря с мене. Мързи ме. Аре бе, дебил. Мързи ме. Не ме интересува. Аре, Деб. Кубети. Има... О! Ако си ме приятел. Ако кажеш на Васко. М? Ако кажеш на Васко. Бе. Айде. Знаете, момичета, аз трябва за малко да закъсвам. Добре. Чао, Васе. Чао! Ами гледай сега. Има една тъжна новина Да, ето. и Дебора и една Дебора, много слушай. весела новина. Веселата е, че съм напълняла. Тъжната новина, че... Няма да ви покажа кое. Как позна? Ревете, мразете ме, ако искате, И но не, И ще не. получите само това от мен, от мен. Duhas back, Duhas back. И... Hater forever. Хейта forever, така ли се произнася? Колко съм зле. Да, Ау! Остави ме да пия! Не! Знаеш ли какво? Най-веселата новина, че ще надуеме главите на майка и баща ми. Пък е. Огнян пак ме зарази с нещо. Зарази ми се това, как с машината? Хубо. Да, идиота. Ама не е идиот. Върхам си думите, не знам. Знаеш ли, че в една обява пише, че жена предлага бряг? Който да си бял много му се доебало. Не Да, знам. ми се обижи какво дълъг крак, който огледал. Стани, чува колко бой. Много му се доебало. Да, за теб се внася на мина педера. Ма ти си избел. Аз не съм сбяла, аз просто съм с кафево. Аз съм дълтония, знаете ли? Да. Тик-так, това е за Мира. Това е за тебе. Ема, говоря за това. С край приключихме. Не, дай ми го. Ево. Живи сме! Да живо! Да!